Гледаш и минутите или че точно 4? Примерно говоря, бързо. Ама ако правя една чекия и да идваш, отиди минимум половин час. Минимум. Половин час. Викаш иначе 4 минути, Минимум. половин час ти рекорд ще направиш, бе, стига, бе. Минимум. А макса е 32 минути. Макса 40 минути. О, От бах поле. ти макса, човек, то е огромна разлика от 30 минути до 40 макса. Ама Сериозно, 10 минути, 10 Браво. минути джанън чекаджак. За 10 минути джанън чекараджам Да, се. бе, да. Еми, нормално ти си 200 Те с килограма. 10 минути ще кажеш, ари, стига вече, ква. Вала. Ни Ами ще дева, кажем, бабко. нормално, човек, то ти 200 килограма, Не, да вече ми писне някакъв такъв да ми диша на врата. Те им сана, дай си играй с огън. С огън ни играй. Ще С се париш. огън аз не си играя с огън. Селянката ми. Благодаря на всички, живи и здрави да сте. Следваме ги